Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Какво мислите за професията митничар? Не. Има ли вече така, нали? Няма граници. Не мисля, нямам. Нормална професия, като всяка друга. Да се пошегувам ли или да говоря истината? Абе, кърдът си. Кърдът си. Престижна професия, но не е за българи. Защо? Ами, как да ви го обясня? Не съм сигурен, че всеки с нужното си язвам, нали, отговорност се отнася, по-скоро половината хора се събират с поне на времето, с връзки и много хора без дипломи. Не знам. Доходна. О, не съм запозната. Не да знам аз. Не ме питайте. Голяма професия, не кой знае какво. Ами да, аз го подкрепям. Нормално, митичар е голям човек, отговаря как. Нормално е. Не мога да ви кажа нищо, защото не съм пътувала. Трува ми се, че не е лоша като професия, защото все пак за да станеш митничар, все пак трябва да положиш някакви усилия умствени и така нататък изпити, така че мисля, че добре. А в България? Ми в България, в това, което съм слушала по телевизията, малко в кавички ми звучи като думата митничар. Ами, мисля, че е една доста добра професия, може би добре заплатена и общо за това смисъл. Бихте ли работили вие? Ми, бих, да. Защо не? Ами, защото е спокойна работа, няма много физическо натоварване. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.